Здравейте, дами и господа! Аз съм Богомил и днес ще ви покажа няколко хака. Първия хак, който ще ви покажа е Subway Surf. Влизаме сега да ви покажа, че наистина имам хаковете. Някои не ми вярват. Но оставете ги. Нека да играем. Хакът се казва Subway Surf Mod APK. Напишете го в Google и ще ви се покажат няколко хакове. Първата страница, отворете нея и там ще видите хака, който може да си изтеглите. Аз играх предния път и сега мога да ви покажа, че имам всички герои и всички сърфове. Не всички герои, защото някои се плащат. 2 героя се плащат. Виждате ли този герой? Той е най-скъпия. И той. Но също е хубав. Вижте ключовите и парите колко са много. Аз сега мисля да играя с един хубав герой. Кой да бъде той? Всички искат да играе с този. Сигурно никой от вас не е играл с този герой, но аз ще играя. Това са някакви реклами. Старт! Кой да избера? Добре, магнит. Тук и колкото да играя, съм с хак. Кое да избера? Добре, това. Те обувки са много яки, аз да ви кажа. Кое да избера? Добре, обувките. Но не избрах обувките, за съжаление. Щях да завия, но не можах. Мога да бягам от полицая, колкото си поискам. Получих кутия. Или не? Само обувките ли да избирам? Някои са за да, някои са за не. Но ще избера магнит, обувка. Магнит, обувка. За да не се карате. Изпуснах ключа, за съжаление. Ама аз и без това имам толкова много ключове, че един ключ не е нищо.
А сега е време да покажа и сърфа ми. Той е много бърз. О, това какво ли означава? Моя сърф е с ефекти, да ви кажа. Това е якото да си купуваш толкова много неща и да се измъкваш толкова много. Си е много яко. Може така да играете, докато ви падне батерията на телефона. Взех един ключ. Голямо постижение за другите, които нямат хака. Пак от това въпросче. Уха! Не съм знала за това. Но сега вече приключваме. Китара. Оле, колко много съм бягал. 47259. Браво на мене. Но сега трябва да излезем от играта. Да ви покажа и другата си игра с хак. Мога да си направя много хакове и да си ги стегля по-точно. Другата игра е Shadow Fight. Хака няма да ви го кажа. Може просто да напишете в интернет Shadow Fight хак и ще ви излязат много хакове, които са измислени. Сега съм на трета арена с хака, защото вчера го изтеглих. Много бързо игра. Имам колкото си искам кристали. И когато ми свърши живота, плащам 5 кристала и пак мога да играя. Даже мога да игра с едно и също оръжие няколко арени. Да кажем, аз съм с едно хубаво оръжие, което пуска бомби. Ето го. И е много силно. Сега ще играем Shadow Fight. Първо ще избера турнира, защото там е по-лесно от изпитанието. Този герой е много слаб. Аз да ви кажа честно. Ето. Бомба! Що ли е забавено, не знам. Но иначе преди не беше. О, сега се забърза. Оля, щеш да ми пусне шурикени, но не можа. Перфект. Обичам, когато имам перфекти. Особено на първа арена. Пак ще играем. Той с брадвите е леко силен, но ударите са му слаби. Уха! Не знаех, че ми взема толкова дейнич. Ако знаех... Уха, бомба!
Край. Обичам тези оръжия. С тях съм непобедим. Поне ако съм без тях, съм победим. А сега приключваме. Чао!